днес сме се събрали на тържественото награждаване на учители и ученици във връзка с вашите върховни постижения на есенните състезания в областта на математиката, физиката, природните науки, литературата, информатиката и информационните технологии. Също така ще връчиме тази година и награди за извънкласна дейност на наши изявени ученици. Крайно съм щастлива, че освен упорития труд, който всеки ден всички вие полагате, имаме и такива щастливи моменти, когато получавате признание за вашия труд и когато в присъствието на вашите учители, родители и общественост вие получавате заслужена награда за него. Thank you.